to mu vypětnal za to, že se přibere jiný útka, tak na mě. A co mu vypětnal? Štukuj, nějakou dělá, nějakou vypětnal za jednou dázor. Jsem mu dost prevarovat. Карлово, да. А, Карлово. Саря-ляуа. Там мы в этом. Тебе не тебе тарвата было, то что еще могу. Те са излагали просто само заради дейността, ама ти на първия месец разбираш, що за човек е. Добре, те не са ли следяли, бе? Следят физика, като гледат такова заблуждаваца. Но то стои браснарско скачане. И той видят колко е добра и се отказват. А, то е укичено село, то е по-укичено, как да си тяло? Наша ходна пътека. Горят тока на града. Економия в Балата. Но повярвам, че това е втория номер. Ние водим и в Русия, май тогава, бе, трябва да трудно водим. На втори, на трети, да. Айде, дай ми шу лапа, бах, так. Да, ще дам един от паяка. Той е приел поканата. Да, Мишо. Мишо е научив. Стана като трима вече общо. Ще да станат повече, ще време днес. На Калвия, Ники, ще тези големи джуки, ще е и бе. Ти много знаеш какъв е от среща. Не, 100% не е тя. Крокозъбел. Не, тая, той ти иди Александро, 100%. Да. Абсолютно тя. Аз няма да я приема. Можете да увеличите скоростта. Ограничение 50. Можете да увеличите скоростта. Ограничение 90. Да, да. 90, ама ще свърчи от пътя. Ще влезем в гората, ма булка. Как е това? Сефте. Трябва да се бъдат. Те за туристи, аз се снимам.
Значи е чешмата. Дай га. Значи няма да за чешмата? Значи няма да взема от колата. Не направо ще спрям до чешмата, ще я видя отдалеч. Аз не знам къде е тя, ще спрям на луни. Точно там тя 20 метра по-долу, да тогава вече пътя да направя цигари. Пътя да направя, но може да сложи на сакси и да не са мина с коли. Ще караш през тях. Тук. Сакси ми е трудно. И момчета, ти дядо го правим да знаеш, че знаеш колко хора ги мога да направим. Да, да. Да се събереш колектив, да идиш някъде. Въобще е най-долното място, да. Трезвен шофьор да имаш, ама не по-долу. Добър шофьор да имаш. Чао! Върши полусезона. Направо в Турция ще... Много да го ебат. Ще вземе Спас Делев. Спас Делев. Крум Бибишков. Това бялото над нас облаци ли са? Свещай се. Да. Ще има секс ми се струва. Свещай се утре когато чака, къде ще измие колата вънка. Откара една измие. Нуно Томаш. Забранено изпреварването за автомобили. Исянския поп. Са разрасва моите и бати бърче. Иди си, аз настъпвам да карам как песен. Се убива. Забранено изпреварването за автомобили. Бах, да оценим цял ден мето, че тази купа там. Бах, как ти бъде. Бъди прави стои, иди, че ме е тази. Кажеш целият Божи виж като шампур. Това не знам, где му цига гласа за цял ден. Бах, той каза 1 милион глупости си му за тия. Да, тежка кома, как ми се измая бах. Бържо да прави. Аз исках кремчета да си купя. Ох, там че е долака с позиции, тези. Можете да увеличите скорост. А, че кремче в пилято. Ограничение 90. Шутно, бате. Забранено изпреварването за автомобили. Ще накара от бокса, бе. Мой свар за отишни кирес. Направо вътре в морето. Едно петос. Едно кафяло петно. Един бълбук. Ще евакуира плажа. Сега ако беше минало оттатъка, ще имаме да сме напълнили воде, да сме се тръгнали. Да, да. Лин горен. Все същата е, бе, пачо. Не, бе. Да, не. Забранено изпреварването за... Давам газ, пак колата е на свободна. Ти представиш за какво става въпрос? Исаря. Сега где трябва да минем? Само направо и додолу в ляво. Дай па, се познаш само направо. Подоли завой. Ще дори има и кога ще мариш надолу вече. Коли запомнила, там на долу. Просто от сър не мога да се оправи. Тогава беше 11 години. То разликата няма. Никва. Никва не е, само в часа.